Затваря се вратата на Джердап 1, втори шлюз. Още около 15 метра нагоре. Тук сме с една калинка-малинка. Travel Marvel. Много са интересни и ние на тях. Ето вратата там, където се затваря. След малко ще се качим на ето това ниво, там горе. То даже май... тръгнахме ли? Още не. Вратата вече се затвори и ще започне след секунди изкачването. Още малко и сме на най-горното ниво. Ние и калинката. Почти сме отгоре, вратата вече почти ще залее на горно ниво. Ще изчакаме сега да се изравни нивото и да светне зелено на светофара. Денивелацията беше около 32-3 метра. Изравни се нивото и вратата се, която долен към горен Дунав, се затваря, за да може да преминем. Сега светне зелено и се образува. Това беше изравнено, вратата е отворена вече. To be continued.